Здравейте! Аз съм Теодора Иванова от Фондация Деца на България и това са нашите нови материали, създадени от Ясен Николов за развитие на национална идентичност, връзка с езика ни, с българската азбука, развитие на грамотностно и самочувствие отношение към езика и писмеността ни, към това да подпомагаме децата, родителите и българите като цяло за това да ценим по нов начин земята, рода и да развиваме родолюбивост. Нещо много важно, за което работим с години, е качественото време в семейството заедно и доколкото може би всеки родител има усещането, че не отделя достатъчно време, че с някои неща не се справя, че би му се искало да е много по-добре и да вижда много така по-добри резултати, развитие и така възможности за децата си. Нашите материали идват тук, за да подпомагат точно тази връзка, която също така подпомага дейността и на психолози, и на преподаватели. Тези материали са за качествено време, пълноценно време заедно, подходящи са за прилагане и в класове, в групи от детската градина и са чудесно допълнение към времето в семейството. Те помагат да насочим вниманието си през езика и азбуката ни, помагат на децата, съответно този материал е по-скоро насочен към родители, към преподаватели. И така споделям идеи. Вчера имахме прекрасно събитие с Столична библиотека за 1 юни. Работихме с доста деца и родителите им, оцветявахме буквички, говорихме си за азбуката и доколкото е нещо толкова базово да си отсветим буквата, има така дълбоко значение, което е подходящо за осъзнаване за тези от вас, които работите посветено с деца. Когато говорим за езика ни, това е работа по развитието на самочувствието и идентичността на детето, доколко то се свързва с България, с българщината и съответно така един от важните елементи е когато, например, детето очертава контура на буквата си. Това е форма на активация. Имаме бяло, което детето започва то да запълва, като включва сетивата си, като включва доколкото е нещо забавно, интересно, какъв цвят ще избере, коя е първата буквичка от името му, но ако се замислите, това е буквата и името, което са дали родителите, това го свързва изобщо с рода му и с принадлежността му. И когато едно дете е с стабилно усещане и с стабилно самочувствие и ценение на езика си, то се учи много по-качествено, то е много по-внимателно в клас, то има много повече възможности, които само си дава. Когато започва да си запълва буквичката, то се свързва, започва да се разпознава. Ще видите на материалите, в центъра е буквата, а отстрани е цялата азбука. И така ние питахме децата, добре, например, ако името ти започва с А, след като си намериш буквичката в мъничката азбука, може ли да посочиш там къде е? Имахме и този транспарант, който виждате като отново с азбуката и съответно слагахме и там изображенията на децата и ги питахме да си намерят буквичката и като така по-дълбоко значение това помага на детето да намира своето място, да се усеща, че е на мястото си и да усеща, че може да пасне, защото знаете как и ние самите така имаме усещане понякога в живота си, че не пасваме, че не можем точно да намерим мястото си или че по някакъв начин то е застрашено или може да ни бъде отнето. И това детето да се чувства сигурно и стабилно е много ценно. Другото, което е много полезно е, например, дали ще сте с дете и родител или ще сте в учебна група, когато всички деца заедно четат буквичката, когато четат азбуката в един глас и кажат обичам азбуката, това много силно работи на групово ниво. Това активира груповата интелигентност и сърдечната интелигентност и тук отиваме малко повече към психологическата част, но това са така наречените интеграция на ум и тяло, когато свързваме тялото, емоциите и мисловната дейност на детето. Когато то свърже и трите части, то става много по-стабилно, много по-спокойно, много намаляват тези проблеми с вниманието и с
самочувствието, които много често водят до вредни навици, до поведение, което пречи в клас и в групата на всички деца. Класът е много, или групата са много по-свързани, детето е много по-така склонно да чува родителите си. Така че това също е един много, много важен елемент, който можете да подпомагате. От една страна той се случва абсолютно естествено, когато работи детето, но съвсем друго е да опишете и да коментирате с него всичко това. Така че това е нещо, което е важно да имате в предвид. Когато работим с рода, с родния си език, с националната принадлежност, азбуката, това дава на детето и на децата усещане, че са свързани и са част от род и от приемственост, че не са някой, който съответно има да се чуди къде да учи в чужбина, да работи за чужда корпорация. Има значение какво създаваме като усещане и като вяра в децата, че може да им се случи в бъдещето им. И когато работим през семейството и през единицата, ние работим с натрупване. Когато работим с класа на същия принцип, работим с цялото и тези нагласи в семейството и в обществото, които зависи в крайна сметка от нас да можем да подобрим и съответно да помогнем на новите поколения да защитават. Това е така един от аспектите, на които да обърнем внимание, когато работите с материалите. И съответно другото е така наречената работа, казахме мисли, думи, действия. Това е ефект, който зарежда дълготрайно, т.е. освен в непосредственото преживяване на детето, когато са включени всички тези елементи, това се включва в дълготрайната памет на детето и то може тя може да се активира отново и отново в различни ситуации, особено когато той е осъзнал, когато сте коментирали с него. Това ви дава възможност не просто да ви каже да и да приключи, а да го носи в себе си тази лампичка да светва отново и отново в различни ситуации и то да прави връзките. И нещо много важно, имаме едно мъничко изображение, което е с деца, които мият съдове с майка си и този елемент е много ключов. Бихте могли да помагате на децата и да говорите с тях. Съответно да свикват те, че имат ангажименти и работа в семейството си. Защото, знаете, много често ние така възпитаваме децата, общо взето, почини си да има за теб. Не всички родители, но така и от моите наблюдения много често има едно изместване на реда, в който детето не е стимулирано то какво има да прави за семейството си, или ако родителите виждат, че то се противи, не иска, го оставят, а всъщност през нещо забавно, интересно, през това да посеем семенцата в съзнанието на децата, че е важно да връщат към родителите си и да бъдат достоен представител на рода си, като идея и като нещо, по което да работят. Това е изключително така важно и ценно. Така че можете съответно през това изображение също да насочвате и по тази линия работата си. И всъщност тези материали също има така любими места в България, т.е. това е работа с земята ни, с цененето на земята, на която живеем, любими думи. По този начин отново активираме в децата харесването, това да могат да споделят, например, какво обичат, какво харесват. Много често пишат имена на, примерно, мама, тати, любими хора и през това, което в тяхното непосредствено и близко обкръжение те разпознават като любимо и активацията на това позитивно усещане и чувство, всъщност това им помага да активират мозъка си, да намират повече творчески решения, да ценят повече, което е важно за нас на ново ниво. Така че има още достъп от материалите, това е съвсем базова част, но така споделям опитност. Ще се радвам да се свържете с мен и да ви съдействам да прилагате тези материали. Аз съм Теодора Иванова, психолог и координатор в екипите на Фондация Деца на България и Ясен Николов вече над 11 години. Имам опит в работата с материалите, с преподаватели
приятели, с различни групи деца на различна възраст, класове и в училище, и в детски градини, както и с деца и с родители. Имаме материали, специална серия за библиотеки, така че много ще се радвам да са ви полезни, интересни. Свържете се с мен, ще видите контактите ми под този запис и ви очаквам.